Варна на протест, след като мъж без книжка уби балетист на пътя. Това са новините в сряда. Здравейте! Беше безкрайно талантлив артист. Много ще ни липса. Това е много грабване. Наживо всичко за недоволството във Варна. Нови трима задържани с 500 000 лева по делото Арабаджиеви. Отново пропуск в сигурността на летище София. Пътници от Бейрут влязоха в Европа без проверка на ръчния багаж. Безпрецедентна наказателна процедура срещу Унгария. Европарламентът заплаши страната, че ще я лиши от право на глас в Съюза. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Напрежение и протест във Варна след смъртта на велосипедист. Убитият Мартин Чикалов е балетист в Държавната опера. Какво знаем за шофьорът? Шофьорът блъснал Чикалов е на 25 години, никога не е имал книжка, шофирал обаче редовно и откат два пъти са го хващали зад вулана. Веднага след инцидента той избягал от происшествието. Мартин Георгиев е във Варна с още информация за всичко това. Слушаме те. Първо с актуалната обстановка. Стотици хора, над 500 членове на колоездачни клубове, а и колеги на Мартин Чикалов, са събрали и стигнаха в този момент в протестно шествие пред областната администрация. Спешни мерки, над 100 мерки са набелязали и хората, които ще внесат до община Варна за регулиране, за унифициране и за урегулиране въобще на движението на колоездачите в града, което оказва се опасно. Още един загинал. Черната статистика е 3 колоездачи са загинали от началото на годината във Варна. Хората тръгнаха от общината и се заканиха да поставят онзи куп от камъни, който бяха поставили след самозапалването на Пламен Горанов. Вижте още. На 10 септември вечерта балетистът Мартин Чикалов пресича булевард Приморски във Варна, като бута колелото си на пешеходна пътека. Според очевидци, точно там е ударен от минаващ автомобил. Беше безкрайно талантлив артист. Заедно сме били на сцената и просто там вече е празно място. Той притежаваше освен таланта, работоспособността и много ще ни липса. Това е едно ограбване. Винаги е бил широко усмихнат, винаги спокоен, винаги е искал само добро и винаги да сме усмихнати. Винаги е помагал. Освен близки и колеги на Мартин Чикалов, на протеста се събраха десетки варненци. Аз имам двумесечно бебе, с количката пришъм точно там. Във Варна има много скоростни отсечки, които не са обезопасени с ограде. Има пореден трагичен повод, нали? И заради това така решихме, че е време да направим наистина нещо съвместно с община Варна. Шофьорът блъснал Мартин и избягал от мястото на катастрофата. Късно снощи се предал в полицията. Оказал се рецидивист. 25 годишен, неправоспособен, двукратно с два акта за установяване на административно нарушение, свързани с управление на МПС без съответна правоспособност. Наказанието, което го грози, ако бъде доказано престъплението му, е лишаване от свобода от 3 до 15 години. Като самовзети проби с оглед изследване наличие на наркотични вещества или други упойващи вещества в кръвта. Шофьорът остава в ареста за 72 часа. Очаква се още в петък прокуратурата да внесе и да поиска от съда в Варна най-тежката мярка за задържания 25 годишен шофьор, а именно постоянна мярка задържане по стража, която трябва да бъде насрочена за петък на обед. Мартин Георгиев за протеста във Варна. Благодарим ти. Много сходен случай и в Русе шофьор блъсна 13-годишно момче с велосипед в града и избяга. Инцидентът е станал с нощи. Според първоначалната информация, детето се е движило по пътното платно, когато било ударено от колата, паднало и загубило съзнание. Тоест комоцио и фрактура на ходилото. Източници на Нова съобщиха, че колата е открита. Темата, която следим през последните седмици, нови 500 000 лева и още трима арестувани по делото Арабаджиеви. Те са задържани с нощи след акция на полицията в Бургас. Знали се обаче каква е била ролята им в схемата за източване на държавния бюджет? Сега от мястото на акцията включваме Цеца Алексова. Цеца, здравей!
Добър вечер. Ето това е автомобилът, с който вчера малко след 16.30 на една от централните бургаски улици бяха задържани тримата и в който бяха открити 500 000 лева. Знаем, че арестуваните са двама мъже и една жена. Именно жената била свързана с управата на захарния завод в Пловдив. А това е една от двете фирми, през които прокуратурата твърди, че семейство Арабаджиеви източвали държавния бюджет. Основавали кухи фирми на подставени лица, след това имитирали сделки и получавали ДДС, което не им се полага. Парите, които полицаите открили, били изтеглени от банка. Дали обаче тези пари са с престъпен произход, не се уточнява. Държавното обвинение единствено каза, че и парите, и колата са задържани. Колкото до Маринела и Ветко Арабаджиеви, издирването им продължавало. Прокуратурата не приема уведомления, казани пред микрофони. Предприети са всички действия по реда на международната правна помощ за установяване на тяхното местонахождение. И пак казвам, предприемането на съответните действия по реда на наказателно-процесуалния кодекс. При цялото ми уважение към позицията на защитата, не бих могъл да работя с голословни твърдения. Колкото повече този колега излага разбирания, които според него са правни пред микрофоните, може би толкова по-добра услуга върши на държавното обвинение на обосноваването на неговите тези. А дали някой от тримата задържани снощи ще бъде обвинен за участие в престъпна група за данъчни измами, предстои прокуратурата да обяви вероятно утре. Цеца Алексова от Бургас, благодарим ти. Още един обвинен по делото срещу шефа на CC Industries Миньо Стайков. Иззети са и нови 130 000 лева в брой от фирмата. Задържаният вчера мъж е обвинен в участие в организирана престъпна група за производство и продажба на акцизни стоки без бандерол, данъчни престъпления и пране на пари. Той е бил обявен за общодържавно издирване, след като по време на акцията преди седмица не е бил открит. За иззетите 130 000 лева прокуратурата уточнява, че тепърва се установява произходът на парите и дали са придобити чрез престъпна дейност. След удара на разследващите преди дни в ареста попаднаха Миньо Стайков, както и сина на кмета на Карнобат. След трагедията край Своге, австрийска лаборатория ще прави изследване на качеството на асфалта, от БАН ще изследват пък качеството на мантинелата. Това стана ясно от думите на главния прокурор Сотир Цацаров в парламента, а оставките, които пък трима министри подадоха след трагедията, станаха отново повод за скандал между опозиция и управляващи. След отчета на прокуратурата в парламента, главният прокурор отправи призив към политиците. В това, което ще кажа, нямам никакви политически пристрастия. Изтървана бе една фраза, която мисля, че звучеше така. Убихте 17 човека. 17 души убихте? Днес трябваше да им решим проблема? Много е лесно да се раздават присъди в тази зала. Не се прави политически рейтинг върху трупове. Затова призива към всички, ние ще си свършим работата. Но не използвайте това за политически цели. Грозно е. След катастрофата оставки подадоха Валентин Радев, Николай Нанков и Ивайло Московски. След две коалиционни срещи стана ясно, че те ще се гледат в четвъртък. Въпреки това, в началото на заседанието опозицията бе в очакване за дебат. Колко коалиционни съвета трябва да се проведат, за да стане ясно дали ще има промени в Министерски съвет? То бяха сини каски, зелени каски. Председателката заяви, че все още няма внесен акт на Министерски съвет. Това означава ли, че има някакво колебание в Министерски съвет? Вие, уважаеми дами и господа, няма да избягате от този дебат. Ако бях включила предварително точката, щяхте да кажете защо няма внесен такъв акт. Вие сте включили точката. Очакваме господин Стойнев. Уточнихме, че утре като втора точка ще присъства в дневния ред. Ако той искаше да попита кога да останат 20 човека от БСП, очевидно е, че като види дневния ред, могат да останат 20 човека и другите да отиват да общуват с хората. Все пак за пръв път ще им бъде това. Докато депутатите се караха, предложението за министерските оставки беше внесено в парламента. Гласуването ще е утре. Заедно с тях депутатите ще гласуват и номинациите за нови министри. Тези на Петя Аврамова, Младен Маринов и Александър Манолев. За новините на Нова, Лора Инджова. И отново пропуск. В сигурността на летище София пътници от Ливан са влезли на европейска територия и то без да бъдат проверявани. Как се е случило това? Методи Владимиров се опита да разбере всичко по този случай. Методи, докъде стигна?
Много въпроси и малко отговори от страна на институциите през днешния ден. Инцидентът се случва преди седмица, но за него се разбра едва днес от вътрешни източници. Какво на практика се случва? Самолет Airbus A319 на авиокомпания България Air излита от Бейрут на 3 септември, малко след 4 часа, като пътниците пътуват за Лондон с полет, който има прекачване в нашата столица. Два часа и половина по-късно тук на столичното летище каца самолета, като според правилата, тъй като се смята, че пътниците идват от трета държава, рискова територия. Ръчният им багаж трябва да бъде повторно проверен тук на територията на София. Това обаче не се случва. За нова от гранична полиция обявиха, че в подобни случаи отговорността е изцяло в ръцете на столичното летище, тъй като когато говорим за транзитни полети, пътниците не преминават паспортен контрол, проверява се само ръчният им багаж. От столичното летище обявиха за нова в официална позиция, че признават, че има допуснат пропуск. Според тях обаче са реагирали изключително бързо и не е била застрашена сигурността. Какво се е случило? По думите им, пътниците от третата държава са се смесили с вече проверени такива и така се е стигнало до пропуска в сигурността. Експерти обаче припомнят, че това е поредният инцидент на столичното летище. Най-сериозните случаи са няколко. През 2017 година се заговори за трафик на хора с участието на граничари, като се спрягаха дори суми в порядъка на от 6000 до 10000 за трафик на един човек. Година по-късно знаете, че тук на територията на столичното летище касна цял самолет, който не беше проверен. А няколко месеца по-късно частен самолет излетя от територията на летище София, също без да бъде проверен. Очакваме реакции и на институциите през следващите дни, защото наистина експертите са категорични, че това е пореден пропуск в сигурността. Редно да има реакции. Методи Владимиров с информация от Софийското летище. Благодарим ти. Софийската градска прокуратура поиска отстраняване от длъжност на заместник министъра на транспорта Ангел Попов. Срещу него е внесен обвинителен акт за извършена измама. Става въпрос за случай от 2012 година, когато той според прокуратурата подвел собственик на транспортна фирма, че срещу 8000 евро ще получи допълнителни разрешителни за международен транспорт. Тема, за която съобщихме още вчера, правителството одобри увеличение на заплатите в бюджетния сектор с 10%, за да се покрие новия разход. В бюджетната сфера ще бъдат заделени 1 милиард и 100 милиона лева. В тях влиза и планираната корекция на учителските заплати, а тя ще е с 20, а не с 10 на 100. Важно е да се уточни, че повишението на заплатите няма да е еднакво за всички, ще зависи от атестациите на държавните служители, но това увеличение ще обхване 433 хиляди българи. Това показват сметките на Финансовото министерство. Голямата здравна тема. Все още не е ясно дали ще плащаме повече за здравни вноски или не. От Здравното министерство са категорични, че проектът на нов здравноосигурителен модел се променя всеки дневно и идеи като тази за втора вноска от 12 лева месечно търпят корекции след срещи с лекарски и пациентски организации. Новите правила ще бъдат готови и представени за обществено обсъждане в края на месеца. Междувременно финансовият министър Владислав Горанов уточни, че допълнителна здравна застраховка би увеличила осигурителната или данъчната тежест, а коалиционното споразумение на управляващите не предвижда подобен вариант. Горанов беше категоричен и че е нужен по-голям контрол при разходването на средствата за здраве. Въпрос на терминологичен спор и казуистика, дали задължителната застраховка е нов вид данъчно бреме. По-скоро да, и това ще е част от дебата, дали е приемлив един такъв модел или не е приемлив. Аз съм привърженик на модел за демонополизация на Националната здравноосигурителна каса с даване право на избор на осигурените лица, дали да се осигуряват с цялата си вноска в частно застрахователно дружество или да останат осигурени в Националната здравноосигурителна каса. И старт на делото за несъстоятелност на фалиралата компания Олимпик. Рекордно кратко заседание в Кипър. То продължи едва 15 минути и не приключи по същество. Гаранционният фонд предложи за постоянен ликвидатор да бъде назначен сегашният временен такъв Павлос Накузи. Дали кипърското застрахователно дружество ще бъде обявено в несъстоятелност, ще стане ясно на 17 октомври. Едва след това, ако процедурата бъде стартирана, хората могат да започнат да търсят парите си. У нас след безпрецедентната застрахователна криза пострадаха около 200 000 автомобила, чието застраховки гражданска отговорност станаха невалидни. Хиляди шофьори търсят щети за милиони.
Скандалът с синоптиците продължава. Последното развитие, прогнозите за времето вече ще бъдат частични, а не пълни, както до сега заради кризата с плащанията и липса на ръководство в Института по метеорология. Престрелката между Българската академия на науките и Института продължи и днес. Вече 128 години прогнозата за времето ни информира какво да очакваме навън. Скоро обаче няма да разчитаме на точността на прогнозите. За времето информация и прогноза очакваме от дежурния синоптик. Радиото, както се свикнали на всеки час, няма да има прогноза, ще има през деня. Телевизиите ще получават една прогноза, но тя няма да е толкова актуална. Ще спрат всички системи за ранно предупреждение, които са за бедствия от хидрометеорологичен характер, които работят непрекъснато 24 часа. Сега те ще работят частично. Вместо досегашния 24-часов режим на работа и осъвременяване на данните през 3 часа, метеоролозите ще работят само 8 часа. Ще работим с една трета от капацитет. Това е докато ни спрат електрозахранване и комуникации. Тогава ще спреме 100%. Да не се правят на изнудвачи, а да си изпълняват задълженията, си подписват кой каквото му се полага, да вършат важната работа за обслужването на държавата. През 2017 година НИМ се справи с бюджет с 1 милион по-малък и даваше прогнози през цялата година. Какво точно се случи през 2018 година, че с бюджет от 1 милион повече, средствата за оперативна дейност почнаха да се свършват в резмай. 966 416 лева от този 1 милион отиват за да догониме колегите си да се изравним с тях. Заплатите в НИМАХа са много по-ниски. Двете страни се скараха и затова прехвърляли си академията и имоти на института, докато все още е под нейна шапка. Прехвърляне на имущество от НИМАХа няма. Прибират още един имот, който е на НИМАХа, към активите от НИМАХа, към активите на БАМ. Този имот се намира в Кокалене. Той мисля, че е 100 и няколко декара с двоетажна сграда. Те в момента прибират всичко, което все още се води на НИМАХа. Утре на събрание на управителния съвет на Българската академия на науките ще бъде избран временно изпълняващ длъжността директор на Националния институт по метеорология и хидрология. Припомням ви, в понеделник БАН отсъди развод с синоптиците, само че частичен. Не биха могли прямо към Светия Синод да бъдат времето и без това божа работа. За новините на Нова, Живко Константинов. Темата образование е целият наличен състав на МВР на крак заради първия учебен ден. Служители на пътна охранителна полиция излизат край училищата и детските градини за сигурността на децата. Сега от Мия Димитрова. Мия. Здравейте, 5 дни преди началото на учебната година. Навсякъде в училищата вече текат последни приготовления. Преди да бие първия звънец обаче, около учебните заведения в цялата страна трябва да бъде възстановена и маркировката, като тази, която се намираме в момента, така че да се откорява отдалече, например тази изкуствена неравност. Тя се намира в района на училище и на детска градина. Освен униформените служители, които ще бъдат в учебните заведения, в дворовете на училищата ще има и много служители на МВР, цивилни, така че да се гарантира сигурността на всички присъстващи. От МВР обещават и през цялата година да следят за разпространението на наркотични вещества, така че това да не се допуска около училищата. Още в репортажа. За да е сигурно, че ученици, родители и учители са добре защитени, МВР ще включи целия си състав. Освен традиционните униформени служители, които ще присъстват в района на учебните заведения. Ще има и много полицаи в цивилно облекло. В пиковите часове да има постоянно полицейско присъствие. В строг пропускателен режим, гарантиран от ръководството на училището, ходът през който минават учениците, да има гарантиран контрол. Много училища вече може да се влиза само с карти. Турникетите са заключени, когато учениците влизат в училище, се чекират с тези чип карти. За по-добрия контрол в учебните заведения гарантират и камерите за видеонаблюдение. Това видеозаснемане се прави с цел идентифициране при проблеми. От полицията обещаха проверки през цялата година на заведенията около училищата, но и по-далече от тях. Дали в тези заведения се допускат малолетни и непълнолетни лица след 22 часа без придружители? За това нарушение собственика на бара или дискотеката ще бъде глобен с минимум 2000 лева. За родителите глобите започват от 300 лева. При продажба на алкохол на малолетни и непълнолетни санкциите също започват от 2000 лева и могат да стигнат до временно затваряне на заведението. И още.
Сигурността около училищата ще се гарантира и с възстановяване на маркировката на улиците около учебните заведения. Вече 85% от тях са готови. Очакваме до края на седмицата да бъдат готови всички. Само за първите два месеца на миналата учебна година са установени близо 7000 нарушения на пътя. А днес министрите одобриха доклад за безопасността на движение по пътищата през миналата година. В него се отчита спад на загиналите при катастрофи. Информира Мия Димитрова. Европа. Наказателна процедура срещу Унгария. Европейският парламент препоръча активирането на член 7 от договора за Евросъюза. Това означава, че на Будапеща може да и бъде отнето и правото на глас. Причината е системната заплаха за ценностите на Евросъюза. Още сега от Тония Димитрова. Тония. Осемнайсет гласа, повече от необходимото мнозинство от 2/3 в Европарламента, събра докладът срещу Унгария. Какво представлява член 7? Той е записан в договора от Амстердам от 1997 година, но е активиран за първи път едва за Полша. Унгария би станала втората държава членка на Европейския съюз, срещу която се активира такава наказателна процедура. За да се случи това, обаче, е нужна много дълга процедура в Съвета на европейските лидери, където трябва да има мнозинство от 4/5 от тях да гласуват за активирането на процедурата за риск за нарушаване на ценностите на Европейския съюз. Истинско разделение предизвика резолюцията за Унгария в Европарламента. Разделение не между и вътре в парламентарните групи. Българските евродепутати също не се обединиха около една партийна линия. Какви бяха реакциите след вота? Вижте. Това е на практика намеса във вътрешните работи и във правния статут на една държава членка. Подкрепих позицията на нашата група, естествено, защото тук опира до принципни въпроси. Не за някакви наказания, за много ясен политически знак. Би седлото, за да се сеща магарето. Според мен е за повече държави, затова съм много внимателен. Нали, имаше голям пък възторг в залата, тъй като това послание според мен отеква в Централна и Източна Европа. За нас има отклонение от демократичните стандарти и то систематично. Сигналът, който дава днес Европейския парламент, е отвратителен. Европейската народна партия предаде унгарските си партньори, категорично ги предаде. Всъщност, вниманието днес се очакваше да бъде насочено върху речта за състоянието на Съюза на последната реч на председателя на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер. Като фокус той постави миграцията и сигурността, говори за съюз с Африка, засилване на еврото като световна търговска валута и суверенитет на Европейския съюз като играч на световната сцена. И друг път съм го казвал. Светът днес има нужда от силна и обединена Европа. Предложенията за миграцията. Броят на граничните служители на Frontex се увеличава до 10 000 души до 2020. Ускорена процедура за връщане на нелегални мигранти, отваряне на легален път за квалифицирани мигранти, помощ на страните членки за обработка на молбите за убежище. Не може да продължаваме да се мъчим, да търсим спонтанни решения всеки път, когато нов кораб пристига. Временната солидарност не е достатъчна. Имаме нужда от трайна солидарност. Днес и завинаги. Председателят на Еврокомисията призова за обща външна политика и отправи силно послание за Западните Балкани. Трябва да намерим единство, когато става въпрос за Западните Балкани. Веднъж и завинаги. Старите съюзи може да не са съюзите на бъдещето, каза Юнкер и предложи изграждане на съюз с Африка. И привърженици, и критици приветстваха последната реч на Жан-Клод Юнкер, а Манфред Вебер от ЕНП отправи и призив за членството на България в Шенген. Сигурността също означава борба срещу организираната престъпност, затова и обмяната на информация е ключова. Трябва да направим така, че Шенген да донесе повече, а не по-малко сигурност. Затова призоваваме съветът да включи България и Хърватия в Шенгенското пространство. Сега е времето за действие. Въпреки, че ви критикувам ежедневно, трябва да призная, че вие сте политически лидер. Не сте просто говорител на националните столици. Краят на речта си Юнкер завърши с фраза, която каза в началото на своя мандат. Европа е любовта на живота ми.
Владимир Путин обяви, че знае кои са двамата руснаци обвинени в отравянето на Сергей Скрипал в Англия. По време на икономически форум във Владивосток, руският президент нарече Александър Петров и Руслан Баширов цивилни и каза, че не са престъпници и около тях няма нищо съмнително. Бившият генерал от руското разузнаване Сергей Скрипал беше натровен през март. Великобритания обвини Русия, че е поръчала атаката. Кремъл отрече да има каквато и да било роля. Преди няколко дни Лондон посочи Петров и Баширов като извършители и служители на руското военно разузнаване. Путин каза, че очаква в най-скоро време двамата да се появят по медиите. Единият мъж вече обяви, че ще говори по телевизията следващата седмица. Они сами появятся и... Мощният ураган Флоренс се насочва към източното крайбрежие на Съединените щати. Бурята ще премине в райони с десетки хиляди българи. Ураганът е от четвърта степен. Скоростта на вятъра е над 200 км в час и продължава да се засилва. От Съединените щати кореспондентът ни Ясен Дараков. Над превара с времето за милиони по източното крайбрежие на Америка преди Флоренс да нанесе мощния си удар. От космоса бурята изглежда чудовище. На пътя на Флоренс са и десетки хиляди българи, които живеят в тези райони на страната. Ние сме решили да слизаме на Флорида към Орландо. Вече сме запазили къща с още 2-3 семейства. Българи? Българи, да. Силвия Георгиева и нейният съпруг Стефан имат план, но ще решат по-късно дали да тръгнат с 5-годишната им дъщеря Ема. Малко по-на север, в Уилмингтън, живее Любица. Точно в нейния град синоптиците предвиждат да удари и окото на Флоренс. Но тя няма да се евакуира. Мисля си, че е по-опасно да се евакуирам, отколкото да остана тук. Къщата ми е стабилна. Живея в тухлена сграда. Би трябвало да издържи. Устроена е през 50-те. И сградата е била през много урагани и происшествия и би трябвало да издържи и на това. Властите обаче казват, че Флоренс ще бъде историческа буря. Този ураган ще бъде мощен, вероятно исторически и смъртоносен. Ако останете, ако се забъркате в това, оправете се сами. Над 1 милион и 700 хиляди души са длъжни да се евакуират, но Любица има своето обяснение, защо няма да послуша съвета на властите. Няколко пъти са не евакуирвали и нищо не се е случвало като цяло. И хората са малко скептично настроени към цялата ситуация и много хора според мен ще се останат в Чарлстън. Но властите предупреждават, че Флоренс е буря чудовище, която е изключително опасна и ще бъде смъртоносна. Така че нашите сънародници, всички, които живеят в тези райони, имат само няколко часа да намерят убежище за себе си и своите семейства, където да бъдат на безопасно място. И още нещо от последните часове. Новите модели на синоптиците показват, че когато Флоренс стигне сушата някъде в петък, сутринта ще направи остър завой наляво и това означава, че българите в Чарлстън, дори и тези в Атланта, в следващите няколко дни ще бъдат заляти от огромно количество вода, което Флоренс ще донесе. От Съединените щати Ясен Дараков, благодарим за информацията. А в Европа след мащабно проучване Еврокомисията предлага през 2019 да се премахне смяната на лятно с зимно часово време. На всяка държава ще се дава възможност да решава сама кой от двата варианта предпочита с или без смяна на стрелките. България става все по-независима икономически от европейските фондове, защото привлича чужди инвеститори. Това заяви премиерът Бойко Борисов при откриването на най-новия завод у нас. Предприятието, което се намира край Пловдив, е на водеща френска компания в самолетната индустрия. В изграждането му са вложени 15 милиона евро и ще има работни места за над 200 души. Борисов подчерта, че компанията идва у нас, след като страната ни купи френските хеликоптери Кугър и Пантер. 30% ръст бележат преките чуждестранни инвестиции у нас за последната година и половина, отчете и икономическия министър. Рекордно ниска за всички времена безработица, 5,5. И тук проблема е вече с работната сила, която набираме за тези нови и нови заводи. Искат още работници. Така че върху това трябва да мислим и ние го мислиме не само с повишаване квалификацията, за това, което правим за училищата, за новите училища, с пряка свързаност между производството и образованието. Така че аз разбирам, искат да си изкажат колегите нещо от опозицията, изказват се, но нека да видят какво са направили. Повече от половината родители у нас възпитават шамари. И още от репортерите на Нова в следващите минути.
Защо параолимпийци са носени на ръце, за да участват в откриването на световното погребане в Пловдив? Каквото ми казват те, някакво табло е изгоряло, не знам. No comment. След дълги преговори, Валери Божинов подписа с врачанския Ботев. Съдбата. Аз мисля, че съдбата никога не греши и съдбата си знае работата. 27 параолимпийци са се почувствали унизени по време на откриването на световното първенство по гребане. Церемонията се състоя в античния театър в Пловдив. Казало се, че рампата за хора в неравностойно положение била счупена. Така се наложило параолимпийците да бъдат пренасени на ръце. Репортаж на Десислава Георгиева и Росен Илиев. Помните Петър от Пловдив. Преди месец и половина баща му го остави на премиера Бойко Борисов с инструкции как да го гледа, ядосан от дискриминационното отношение на държавата към хората с увреждания. Сега бащата на Петър отново е ядосан. Заради тази рампа в античния театър в Пловдив. В събота устройството не работело и се наложило параолимпийците, дошли за откриването на световното първенство по гребане, да бъдат пренасени на ръце. Кото ми казват те, някакво табло е изгоряло, не знам. No comment. Поред организацията, изгоряла част от електрическото табло, повредила рампата. Проблема е, че както винаги пак се оказахме неподготвени. Това са едни спортисти с много висок дух, които тези три стълби ги взеха. Кой на ръце, кой някой го подкрепи от едната, от друга страна, взеха ги тези три стълби. Това е много грозно, което го казваш. Наистина беше неприятно. Силвия от Германия е един от спортистите, които били на откриването на световното погребане. За първи път шампионата се провежда и с участието на параолимпийци. Мисля, че имаше рампа, която не работеше. Не знам. Така и не я пробвахме. Но имаше страхотна гледка. Ние бяхме най-отгоре и беше добре. Дори в нашата страна не всички места са достъпни за хора с количка. Имаме същите проблеми навсякъде по света. Но мисля, че става по-добре. Бащата на Петър също се бори средата у нас да не е враждебна за хората с проблемите на сина му. Последните години беше направено много. Има още много, което да се желая. Искам да се работи. Хората с увреждания да не са дискриминирани. След като си се нагърбил да организираш нещо, няма как да не дойдеш да провериш съоръжението предния ден. Не, сега ще я вържа. След. Спри. Петър и баща му искат от държавата да разбере, че са тук. И не искат да говорят с институциите през медиите. Няма как да решиш проблема директно и трябва да се чудиш каква друга схема да измислиш, че да можеш да бъдеш чут. Как те завещаят на Бойко Борисов? Същото. Това беше доста краен, но ефективен метод. Аз не бих го оставил. То се видя, че с държавата не може добре, как се добре с него. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Децата у нас най-често се възпитават с шамари, затова алармира гражданското обединение Детство без насилие. През 2017 сигналите за насилие над деца са над 700. Ивомира Пехливанова с още за тези данни. Добър вечер. Според проучване, направено наскоро, 70% от българските родители са използвали някаква форма на физическо наказание. Най-често това са шамарите. В училищата и детските градини подобни практики също са разпространени. Близо половината от децата у нас са страдали от вербално насилие. Над 20% от физическо, като удар или причиняване на болка. А 14% са били наказвани чрез игнориране. През миналата година над 11 000 деца са потърсили помощ на националната телефонна линия. Като най-голям свой проблем, съвременните деца определят самотата. Да възпитаваш две деца, едното от които тинейджър, не е лесна задача. Затова, когато разговорите не помагат, Стела признава, че прибягва до наказания. Това е едно от най-важните неща, защото ако им позволявам всичко, няма как. Не може. Например, да стоя в ъгъла, без компютър, без на телевизия, такива неща. Ако сега не се научат да направят това, което искам като тях, от тях като деца, няма да се научат и като големи хора да правят това, което ще се иска от тях, а то ще е много по-сериозно. Все по-често обаче родителите преминават границата от добронамерено възпитание към авторитарно, твърдят психолозите, а то почти винаги било придружено с насилие. Има последици. Последици за отношенията, не само с връстници, но и в дългосрочен план. Отношенията на детето като зрял индивид, близките отношения, интимните отношения, изобщо способността за социална връзка е накърнена.
А тези деца, според експертите, са по-склонни в бъдеще към употреба на наркотици, конфликт със закона, самоубийства и изпадане в депресия. Към същото са склонни и пасивните жертви на агресия. В срещите ми с деца, които имат проблеми, се стига до история на насилие. Било то между партньорите, между съпрузите, нещо, на което детето става свидетел. От детство без насилие вече работят по предложения за законови промени. Сред тях е и идеята за създаване на ново министерство на семейството. Та ни система е в много разпръснато състояние. Агенцията за закрила на детето няма свои хора или свои отделни клонове по страната, където са отдели за закрила на детето и въпреки съвпадението в имената, тези отдели не са към агенцията, а са към агенция за социално подпомагане, която към Министерство на труда. Ето виждате колко объркано става. През 2017 подадените сигнали за насилие в отделите за закрила на детето в страната са близо 1300. За новините на Нова и Вомира Пехливанова. Недалеч от Созопол, първите 10 тона нефт вече са източени от потъналия кораб Мопанг. Акцията по изпразване на резервуарите навлязва в решителната си фаза вчера след обед, от когато са и първите подводни кадри. В операцията участват водолази на двете фирми, одобрени за извършването на подводната операция, както и нефтосъбирач. Следващата акция по източване на горивото ще бъде при подходящо време, тъй като заради силния вятър днес и утре операцията е преустановена. Официално Валери Божинов подписа договор с врачанския Ботев и вече ще играе за зелените. Преговорите за трансфера от Хърватия към Враца се проточиха повече от месец. Причините за избора на Валери Божинов да дойде в Ботев са две. Първо, той иска да играе на терена, а не да седи на резервната скамейка, както това беше в предишния му отбор Риека. Втората е сантиментална, чувство на дълг към втория му баща, треньора на Ботев Сашо Ангелов. Съдбата. Аз мисля, че съдбата никога не греши и съдбата си знае работата. Така че Сашо ми подаде ръка още от като дете и аз мисля, че дойде време да му се от платя, да му върна това всичко, което е направил за мене. Не мисля, че е крачка назад, напротив. Треньорът баща също не би позволил да е крачка назад. Самият той трябва да покаже, че нещо да заслужава. Аз знам, че може. За феновете и футболистите пристигането на Валерия е истинско събитие. С неговия ранг, който е в момента, момчетата, които са в отбора, ще придобият по-голямо самочувствие и ще помогне на отбора за развитието на отбора най-вече. След Мартин Петров, Валери е другото класно име, което се вписва в отбора. С моето желание, с моето така съобразяване и с сърцето, което трябва да стане на терена, сигурно ще помогне и на момчета да направим всичко възможно да до зимата Ботев Враца да направи максимално брой точки. Съзнавайки възможностите му, ръководството няма да се опитва да го спира. За 4 месеца е договора до края на декември с опция за удължаване до края на сезона. С агента на Валери ще коментираме евентуални предложения към него. На терена Божинов ще излезе със своя номер 86. Държал на него, защото това е годината му на раждане. За новините на Нова, Румяна Попова. И успешен старт на новия 6-ти сезон на сериала «Откраднат живот». Снощи първият епизод на сериала е най-гледаната телевизионна продукция сред активните зрители в своя часови пояс. Българският сериал е привлякал с 59% повече зрители от премиерата на нова турска продукция във втората по гледаемост телевизия. Най-голям аудиторен дял «Откраднат живот» постига сред активното градско население и сред по-младите зрители. А сега прогнозата за времето. Пълната прогноза за времето. За сега. Приятна вечер. Лека вечер от нас. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.